Какви разговори се водили интимни. Рашков, човека, който покружи се контрабандата на митниците с пуделите, който ограби България да бъде председател и да стане премиер. Битката вътре е за служебен премиер, колеги. Ама айде да го решават и да вървиме на избори. Разбрахме, ако има избори, че ДПС много начало ще ги спечели. Това чухме вътре от тях. Айде, колеги, защо толкова се плашат от тези избори? Нека да вървим и хората да изберат ясно управление в името на хората. Това вътре е нещастие. Казахте избори, служебен министър-председател тогава? Не, изобщо. Като казахте избори... Аз искам избори, защото трябва да има вече мисъл за хората. Тези хора вътре не мислят за хората. Като казахте избори по време на репортаж на Нова телевизия, се чу как ваши избиратели казват, че са взели 60 лева да дойдат на протест. Друг казва 300. Вижте, нека да дойдат изборите и хората да изберат някой, ясно да управлява България, да има волята. А ако изберат нас, ние ще поемем отговорност да управляваме и няма да се случва това вътре, което смешно се случва. Легитимни ли са? Абсолютно са легитимни изборите. Тези, които ги оспорват, защо седат тук? Защо след като не е легитимно? Да стават и да отиваме на избори. Който иска да е премиер, който иска да е вътрешен министър. Айде да ги видиме. Стига са бъбували нещата по кабинетчетата, да излизаме и хората да решат да изберат един, който да управлява. Протестиращите не знаят обаче за БСП или за... Кажете, колеги. Никакъв шанс за правителство. Може на абревиатурата да ги научите поне? Вижте, виждаме вътре, че те не знаят какво правят. Това искам да призова хората да наблюдават и наистина на следващите избори да изберат ясен победител, който да поеме отговорност, хората да живеят добре и да се грижи за България. Ако сме ние, ще го направим. Благодаря ви.